Ако чаршафа ви постоянно се измъква от матрака през нощта, значи знаете колко е досадно това. Затова днес ще ви покажа един практичен спален комплект, който решава точно този проблем. Чаршафа е с ластик и размер 160 на 190 см, плюс допълнителни 30 см, които му позволяват да обгърне матрака стабилно. Така той стои на мястото си и не се събира или размества докато спите. Комплектът включва и две кълъвки за възглавници с размер 50 на 70 см. Стандартен размер, който пасва на повечето възглавници. Материята е 100% чист памук. Това означава, че е дишаща, мека и много приятна на допир. Памука помага на тялото да се чувства комфортно през цялата нощ и създава усещане за свежест. Дизайнът е едноцветен и изчистен, което го прави лесен за комбиниране с всякакъв стил спалня. Може да избирате между 6 различни цвята, които ще ви покажа в следващите няколко видеа. За поръчки може да ни пишете на Viber, в коментарите или да поръчате директно на нашия сайт orienthome.org.